сестра го казва. За кое ми... Не, тя нищо не ми казва, аз сам разбрах. Аз дори не знам, че тя знае. Хау, хау, хау. Тук знаеш падне голям бомбандиране. Ей, не те ли взривих, бе? Има АФК, има АФК, има АФК. Ау! Изкарам я къла. Кво? Защо не дръмва? Добре, гръмна. Така, изкарах ся къла. Оле боже. Останах със среден пръст! Holy fuck, не! Аааа! А, не, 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 не ставай, Димитри! Не! Аааа! Stay away! No, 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 no! No. Run. Газ до дупка. Газ. Бягай. Ле. Спасих се. Жив съм. Оставете ме на мир, искам да живея. Плашиш ме, чао. Чао, мен. Ама стой, бе, стой, няма да мърдаш, спокойно. Бързо. Така. Остана само един. Хъски то. То пица ще го убия. То всички сме го погнали. Айде! Почивай! Здравей, геш! Така. А, средния пръст. Да, бе, това знам, че мога го мърдам. Така. Пиши ми, че имаш 6 зрителя. Е малко повече от 6 са. А, добре, Марто, ще добавя. Шит! Имам само две. Бързо! Кво? Как не умря, бе? Бастун! Ужас! Точно през него мина. Преследваме това там. Ах, шит. Крадеца, бейбе. О,
крадец, нямаш грам късмет днес нещо. Как не умря? Браво! Раунд винър! Само така, пичове! Да ги размажем! Не си ме спасил, по-скоро се опита да ме убиеш, ама не ти се получи. Злати гейм съжирам. Цези ще играм, да. За да раздрасти, само не пиши на латиница. Това за събовете в Дискорда го прати. Не си го дал, аз си го взех. Поставя, защо не иска да се пуска? Леле! Как намря, бе? Съм убих се! Ужас! О, не вярваш! Тук що каза най-голямата шега! Ау! Добре, тия пичове умряха. Как бе? Има само една. Презареждане! Към колко ще бъде? Към 11, към 10, аз по 11, с това 11 се побърках нещо. Сега да ме причаскай, ти си ми любимия ютубър, мерси за лута, мен, лов за теб. Останаха само 3, трябва да го спечелим. Ужас! Можех да се самоубия току-що. Ах ти, гадино! Остана само той. Аз съм го фокуснал. Имам 3. Газ до дупка. Ще му свършат на него. Сега ще му свършат. Ние го настигаме. А това е крадеца. Леле мале. Ах, shit on you, брат. Имаш триъгълник на косата от светлината. Какъв триъгълник, бе? Аз не виждам триъгълник. Бати простака! Това беше безмислено, мислих си, че има път. То се самоби, он я умря в началото, ебала.
Фюриок, донейте специален поздрав за Васко Шпека от град Дуплица. Мерси за донейшъна, мен! Чинг, чинг, блинг, блинг. Останах със среден. И останахме тринца. Ей, сега ще пусна песента, мен. Лов за теб, мерси за донейшъна. Сега обаче първо трябва да се спася. Трябва да се спася! Гонят ме престъпници. Лоши хора, лоши, лоши, лоши хора. Ох, ще той пич ме преследва. Той пич тежко ме преследва. Help me, dude, това е крадеца! No. Run. Ще се върти във веки вехов. Help! No. Fucker me! Не! Пазете ме! Опитвате да ме изнасилят! Браво! О-о! Това не ми харесва, това не ми харесва! Не! Ха! Разминах се! Изрод, браво! Защо просто не го пратиш в дискорда? Но сяк, мерси за лута, мен! Така. Финален лумт, ако спечелим, ако загубим ще има още... Ей, не бе. Той опича, знае как да се активира бомбите. Не му казвайте! Вас игнор монстър, съжалявам, брат, не мога последно да чета. Не му казвайте, бе. Е, това е топич. Излез. Откъде ще излезеш? Ай, как те пропуснах? О! Ей! Лошо, не! О-о! Мале, стола ми просто е сено... Мале... В басейна не ми беше толкова мокро, колкото на стола. Вау! Защо някой идиот се от нашия отбор трябва да се самоубие? Мотора ми няма мощност от това, че се въртя. Как намря? Среден! Не! Run! Help me! Останах със средния. Най-лошото нещо. Хем среден за мен, хем за тях. Опси дейзи. Как не умря, бе?
скочил под мотора, ти го мушнах. Побърках се вече. Мерседа ги мачка, ще се опитам мен, мерси за лута, лов за теб. Пак ли останах със среден, аз какво правя с тия бомби бе, защо ми свърча толкова лесно? Не! Ох, ударих се. О-о, лошо. Лошо! Аре, поне веднъж ми отговори, ето де. Раунд 8. Аз съм като се... Ей, ти монстърът ти велик. Аз не мога да се разчленя на 1000 места. Пускай се, чакай де! Трябва да се го довърша. Топич падна. О, да! Димитри! Няма да падаш другия път, нали? Се научиш да караш. Ха-ха-ха! Eric just died. Останах със среден. Рязко на другата страна! Рязко! Да ти е сладко, брат! Да ти е сладко! Оооо, 46 000 в джоба. Оооо, сипи. Ле.